кандидат за кмет на град Пловдив, това, което предстои да видите, е от изключителна важност за пловдивчани, за цялото ни житие и битие. Знам, че информацията е суха, но все пак, който иска може да изгледа целият материал, защото касае решение на инфраструктурни проекти, както и на социални инфраструктурни проекти. Как се дават решения и как може всичко, ако се планира дълновидно, с перспектива, да не се налага да се копае нещо, да се прави, да се харчат или милиони и след това, след месец, два или година да започнем да рушим и да се копае и разрушава и да се строи наново. Здравейте! Днес сме на гости на архитект Чавдар Тен, председател на Камерата на архитектите за град Пловдив. Днес в качеството ми за кмет на град Пловдив, Стефан Станев, и с моя колега, кандидат в листата за общински съветници Райчин Рачев, сме дошли да поговорим с архитекта за решение. За решение как да отпушим Пловдив и Пловдив да започне да диша от цялото това смазващо като трафик и като живот на инфраструктурата в Пловдив. Нека да започнем. Здравейте, приятно ми и благодаря, че наприехте да поговорим за истинските, за реалните решения. И аз бих отворил темата за пробива на Централна гара. Какви биха били вариантите, начините, има ли други способи? Аз да кажа първо, че управлението на едно населено место, Пловдив е с толкова различни теми за решаване и въпроси. Това е материя в основата на нашата професия, наречена, онази част наречена градоустройство или както сега по-модерно урбанизъм. Най-добре, разбира се, местните власти да имат висока компетентност, пък ако може кмета да е компетентен в областта на градоустройството, би било най-добре. В моите младежки години като млад архитект си спомням, че това е в ония период преди 1989 година, градските власти не взимаха важно решение за някои от градските проблеми, свързани, да речем, с транспортната, социалната или друга инфраструктура, ако не са се посъветвали с големите фактори в професията ни тогава, директорите на проектантска организация, изявени проектанти и така нататък. Именно за това свидетелствам и на сегашните времена, разбира се, когато централната власт в Пловдив е така със сигурност, защото всеки ден го наблюдавам, кметовете като че ли се пазят от нас, архитектите. Има някакви първични заявки за съвместна работа, за това да помагаме с нашата експертиза и следващи вторични. Разбира се, даже почваме да ставаме досадни и неприятни на местните власти и за това искам да кажа, че се радвам на вашия интерес към въпросите, които касаят въобще градското планиране и развитие и че се обръщате към нас, Камерата на архитектите, за коментари по тези въпроси. Благодарим сърдечно за това, че така откликнахте с такова желание. Винаги за всеки бих, разбира се, бил полезен, ако има желание, както ви го правите. Благодарим. Споменавате пробива под Централна гара. Да. Искам да кажа, и разбира се ще говорим конкретно и за пробива, какви са основните правила по отношение на изграждането на транспортната инфраструктура на населените места въобще. Първо, два вида са правилата. Едните са законовите правила, другите са професионалните правила. Нещо може да е, някое решение да е коректно, допустимо по закон, обаче от професионална гледна точка да е добре, непрофесионално. За Пловдив и въобще населени и селищни образования от този тип с, да речем, до 5-600 хиляди жители, Пловдив все още е само 360 хиляди. Пловдив не е голям град, все пак, мащабите на Европа.
за такъв тип населени места най-подходящия вид кръстовища са кръговите кръстовища. Те са въобще кръстовищата се класифицират от най-ниското ниво неурегулирани, после урегулирани със знаци, после са светофари, след това кръговите и след това вече кръстовища на 2, че на 3 нива. Но големите съоръжения, кръстовища на 2 нива, да речем, които са подходящи за населени места от милион и нещо нагоре, да речем над милион, поемат огромни потоци, те за това се и така класифицират, но изискват, за да бъдат разгърнати изцяло с всичките си необходими пътни връзки, изискват много големи територии, за да бъдат реализирани. Затова в Пловдив опитите да се направят кръстовища на 2 нива винаги са били с големи компромиси. И тези, които сега имаме изградени, Комачевския възел, възел Родопи, имат осакатени връзки, някои от връзките въобще липсват. Идеята да се прави пробива пред водната палата, и добре, че се отказаха тогава, аз правих този коментар, но там още на проектно ниво беше видно, че ако се направи пробива, т.е. се направи на 2 нива онази развръзка между буливард Марица и буливард Цар Борис III, докато не могат да се осигурят всички развръзки. Малките градове, какъвто на фона на Европа е Пловдив, отново казвам, не може да осигури нужната територия, за да се изграждат такива съоръжения. Пловдив най-оптимално? Най-оптималното, както пише в нашите учебници, е кръговото кръстовище. И навсякъде, където в Пловдив са реализирани такива, виждаме с каква лекота се пропуска потока. Кръговите кръстовища, това им предимство е, че поемат голям пътникопоток, на малка площ се реализират, обозрими от всякъде, дори да непознат, да се заблуди, ще се завърти още 2-3 пъти и ще се намери правилно. Обаче върви на Комачевския възел да изгубиш връзката и това така казано на шега, но това е самата истина. Друго много важно правило, което въобще за всички случаи е валидно, че когато се правят градските комуникации, се планират, не бива да се допуска, т.е. трябва главната улична мрежа да бъде тотално обвързана. Не може да правиш пътна връзка между 2 булеварда, 2 елемента от главната улична мрежа, между които няма връзка. Или пък е с компромиси връзката. И това е важно като коментар по отношение на пробива на Централна гара. Ако коментираме и това. То, между другото, в общия устройствен план, мисля, че от 1968 година, много отдавна, е заложена тази връзка между северната и южната част на града за преодоляване на едно много сериозно препятствие, железопътното трасе на София-Бургас линията, а което сега е международно, заради което пък и такива инвестиции в момента Европа е осигурила за увеличаване на скоростта на железопътния транспорт през България. Но ако някога града се е реализирал между ЖП линията и река Марица, разбира се, времената бяха други, града се развива и той прескочи и двете си граници, и река Марица на север и ЖП ареала на юг. И до коя година беше, над 70 или някоя там 80-те години, имаше прелези на много места, но тогава се реализира двойната ЖП линия и по правило тя не може да бъде пресичана с автомобилен път. И всички прелези бяха затворени. И останаха опитите подземно, надземно да се планират връзките автомобилните, за да може все пак цялата територия от южната страна на града да се обвържи с северната страна над
ЖП линията. Разбира се, това не става само с една връзка, не само с пробива под Централна гара. Това са още в Прослав. Тя е много измъчена, но едно подземно преминаване там покрай реката. След това пробива Модър Царевец, който в момента се реализира. И е много добре това, че най-сетне тръгнаха да го правят. След това беше Коматовския възел, сега се прави този, според мен, доста компромисен опит с пробива по Централна гара, пък възела Родопи, по-надолу има още една връзка планирана. Така че не е най-важното това свързване. То е едно от многото, които са важни. Какви обаче проблеми да очакваме от всички тези компромисни и даже усъкътяващи решения и дали не биха възникнали непреодолими препятствия и направо завладяване, примерно през въпроса за колектора, който сега ще трябва да върти през едни улички. Ще споменем и за него. Не напразно казах какво пише в нашите учебници, че не се допуска или поне не бива да се допуска компромиси за връзките между основните градски трасета, т.е. за главната улична мрежа. Каквото в случая виждаме. Някога големият чешки архитект Йосиф Шнитер, който е правил първия 88 или не помня точно, 96-та година беше, 906-та, да не бъркам датата. Първия по модерен начин тогава градоустройствен план на Пловдив, като прави една лъчева схема на транспортно-комуникационната система. Лъчевата схема, която, разбира се, ситуирана пред гарата и в 5 лъча тръгва градската пътна мрежа. Това би било най-професионалното и най-правилното решение. Как е най-разумното, извинявам се, да бъде свързано? Това, което в момента се реализира, така наречения пробив, всъщност един от основните буливарди на южната част на града Македония, тук с едни отклонения, минава отдолу под целият този терен на този голям комуникационен възел и излизайки някъде до копчето, се включва само в една от артериите. Това е Да поясним за хората, които гледат, защото не всеки е наясно в материята. В момента е проектирано този пробив, нали така, и да излиза до една единствена точка. Излиза на булевард Васил Априлов в зоната. Хората знаят къде е това место. Които знаят, ние казваме и за които не знаят. Нали, вие казвате, че най-добре е да излиза на няколко места. Най-добре е, ако можем тази артерия градска, вътрешна на Кичук Париж, булевард Македония, да го свържим с кръговото на пред гарата, за да може наистина да има връзка пълноценна между първостепенната улична мрежа. Това не беше планирано точно така. Това е компромис в планирането, а сега се и реализира. Компромиса се реализира. Да. А може ли сега, извинявам се, защото е много важно, нали, изхождайки от позицията си за кандидат и ставайки кмет на град Пловдив, дали в сегашния момент може да се поправи този компромис? Аз си позволявам да бъда толкова критичен към това решение, защото има алтернатива, която моите колеги от Камарата на инженерите 2019 година са го предложили на областния управител тогава, на кмета и на НКЖИ, като вариант, алтернативен. За съжаление, пренебрегнато е решението. Пренебрегнато като основно решение, за да се откажем от пробива, тъй като това е алтернатива, казвам, това не е нещо, което допълнително може да се направи. Така че остава пробива, продължава да се реализира и с половиността е казано, да, там това дет го предлагате, бетоново мост с кръгово движение над Нека го разгледаме по-подробно, какво може да се направи. Остава като нещо, което ще се прави по-нататък. То сега трябваше да се направи и да се откажем от това безумие с пробива. Може да обясним по-подробно какво е решението за бетонния мост?
Може, разбира се. То, между другото, помните, разбира се, защото бяха скоро тези събития. В основния проект беше планирано по отношение на корекцията на ЖП трасето, тъй като бетоновия мост има малък просвет под него и дори и сега кабелната мрежа на ЖП-то там е прекъсната и там по инерция ми насвалят пантографите. Минават, къде се щупат, къде се забравил машиниста. Наистина е проблем. Но заради това беше планирано при реализацията на пробива под гарата бетонният мост да бъде премахнат въобще. Като се започна цялата тази история, населението от южната част на града се противопостави на това и нашите власти казаха: добре, оставяме бетонния мост, ще го реконструираме. Това беше момента, в който и моите колеги повтарям го, от Камарата на инженерите казаха, след като ще остава, то беше разумно. Бетоновия мост тогава да направим едно колело над Христо Ботев, където бетоновия мост излиза, за да можем да развържем оттам в двете посоки на Христо Ботев движението. И ето го алтернативното решение на пробива. Бетоновия мост вече дори има проект, по който той ще бъде реконструиран. Прави се кръговото над Христо Ботев, но се сваля движението в двете посоки по Христо Ботев, в източната и западната, което обаче колело, ако се направи, е в непосредствена близост до този пътен възел, който и сега имаме, който е разбутан вече пред гарата, кръговото пред гарата. И тези две кръгови кръстовища в непосредствена близост едно до друго създават една комуникационно-транспортна система, която дава развръзки във всички посоки. Така е правилно. Тогава имаме условия да намалим трафика. Трафика се влияе от два фактора. Средната скорост на движение и изминатите разстояния. Може 5 коли да се движат, ако трябва заради еднопосочните улици, заради това, че няма връзка между главната улична мрежа, вместо по най-късия път да стигнат от точка А до точка Б, тъй като няма връзка, да речем, там между главната улична мрежа, трябва да заобиколи и да измине 2 пъти по-дълъг път. Това прави 2 пъти по-голям трафик. Затова е важно и затова в учебниците пише, че главната улична мрежа има функцията да извежда бързо потоците, големите потоци. И затова между главната улична мрежа не трябва да има компромиси. Тя винаги трябва да бъде навързана. По начина, по който колегите са предложили, но не беше отчетено, както би било добре, с второто колело, се постига това нещо. С решението, което в момента се реализира, пробива под гарата, на практика южната част на града, или поне тази зона, не се навързва с всички възможни посоки през тази лъчева схема на Йосиф Шмитер, а само с един от лъчите. И ако трябва от южната част да отидеш, примерно, в някой от съседните квартали, да речем около Сточна гара, трябва от тук да излезеш на Васил Априлов, оттам да тръгнеш по вътрешно-кварталните улички и да търсиш. Това е изключително непрофесионално решение. Да не говорим за онзи технически проблем с колектора, канализационния колектор, който върви по Христо Ботев и в момента се намира на пътя на този пробив. И там каква странност, разбира се, ще се реализира. А може ли да споменем тази странност, защото и речем подхвана? Нали? Защото е много сериозен и опасен проблем. Крие наистина... Първо ще се разбере какво означава голям проблем. Значи той от техническа гледна точка реализира ли със сигурно ще работи някакси, но компромисите, които следват от неговата реализация, пък и следва от рисковете при когато заработи тази система, са си на лице. В момента има един събирателен колектор, огромен, канализационен, който се намира отдолу под булевард Христо Ботев. Той събира тук от Смирниците, от другите квартали отпадни води и дъждовни, защото нашата канализация е смесена отпадни и дъждовни води и заминава към пречиствателната станция. Това е
казва се колектор, но си го представете, това е една тръба с вътрешен диаметър 1,80 м. Аз нямам толкова, аз мога спокойно да се движа. Огромен дебит трябва да поеме. И понеже се намира на трасето на пробива, който перпендикулярно, да, не може да остане така. Трябва да бъде прекъснат и естествено да заобиколи. И решението е тръгва по Кавала, после по една уличка, доктор, забравих им как се казваш улицата. За тези огромни тръби да минат по тези малки улички. Да минат по тези малки улички. След това да тръгнат по Васил Априлов, Васил Априлов на север, за да могат да заобиколят цялата дупка на пробива. Там някъде около копчето да отидат от другата страна на Васил Априлов и да се върнат после към Първа градска болница. В смисъл скоро направения Васил Априлов, поне трябва да... той ще се раз... Да. Това е предвид да може и трябва да го заобиколи, защото каналната мрежа, те се оттича гравитачно, не може да правиш такива скокове, да заобиколи тя отдолу или отгоре подземния път, който сега се реализира. Прави някакъв много дълъг обход по съседните квартали, където е наситено, те са доста оплътнени, наситено с друга инфраструктура, водопроводи, канали, кабели. За да го вкараш този колектор с всичките му шкарпи, тези улици ще бъдат изринати. Не знам аз. Така останат с впечатление най-вероятно хората, където гледат, че всеки прави нещо само да го направи. Без да се съобрази с по-нататъчните действия, нали, да се проектира, строи, нали, с визионерство. Казва ти го, аз за съжаление го наблюдавам по същия начин. Това е огромна система от скачени съдове. Като забравиш за няколко от тях, стават огромни проблеми. И поддръжка, и компромиси при... Знаеш, всяко сложно нещо, колкото по-сложно нещо на една система, по-скъпо и по-трудно за управление и по-създаващо рискове. Моята прогноза е, че при нормалния, да не говорим за проливни дъждове, там ще има огромни проблеми, защото те често и просто дори няма да спазват всички технологични изисквания за развъртане в чупките. Нямат място. Виж сега, при големи интензивни проливни дъждове, даже може да се окаже, че това ще бъде полезно. Но това не трябва да бъде фактора, който... Защото обема се увеличава на... Ще има обем, който да поеме първите количества. Тоест, като се увеличи по този начин обема. Но всички други проблеми, които се създават, просто нали, това няма никакво значение. Само извинявайте да добавя за момента, че ако беше възприето да се реализира кръговото, т.е. да се откажем от тая... То не може да бъде разширен и с кръго. И да се направи това кръгово на второ ниво над булевард Христо Ботев, тогава нямаше да има никакъв проблем, нямаше да се реконструира колектора каналния. Да. Да поговорим за социалната инфраструктура, училища, детски градини, състоянието в момента. Вижда се, че има остра нужда от нови детски градини, нови ясли. И училища, да, разбира се, образованието и отглеждането на децата са двете раздела на... Да, точно така. Тук, разбира се, също можем доста да говорим, но в резюме само ще кажа, че това е също един важен раздел, който в нашата професия се учи и си има съответни правила. Казвам какво е основното правило. Детските градини и началните училища се планират и изграждат в центъра на жилищните квартали. Жилищни квартали, а не големите жилищни райони. Така че всеки район, който има много жилищни квартали, би следвало в центъра му да се планира и каквото се правеше до преди, съвсем разбира се професионално. Пак казвам, тогава местните власти имаха много правилно отношение към представители на нашата професия и винаги са се съгласували с нас тия решения, докато сега нищо да нас няма. Сега е първо бизнес и след това е професионално отношение. В резултат на това, дори изградената онази не достатъчно голяма все пак част от детските градини, започнаха да ги преустройват в други дейности, което беше генерална грешка. Коментирал съм това, когато след
1992 година особено раждаемостта спадна. Нямаше деца, детските градини взеха да се изпразват и тогавашните кметове казаха, няма деца, какво да ги правим тия детски градини. Детска градина, понеже това ми е пред очите, защото съм бил в район Западен тогава, детска градина Теминуя се казваше, се преобразува в местното кметство, в администрацията на район Западен. Не помня как беше името на детската градина, която настаниха 4-та ДКЦ и в момента там 4-та ДКЦ, в район Южен имаше и въобще във всички райони съществуващи детски градини. Моето обяснение тогава беше, че градоустройството е материя, която не е за ден-два. Демографската картина може да търпи някакви спадове в момента, обаче след 10-20 години всичко ще се възстанови, ще си бъде нормално и ние тая материална база трябва да я запазим. Не само, че тогава голяма част от детските градини беше преобразувана в нещо друго, на практика се загуби за нуждите на социалната инфраструктура, ами и сега недостатъчно все пак се планират нови и въобще пък изграждат нови детски градини с темпа, с който се развива населеното место. Защото всички виждаме какви количества нови жилищни сгради се настроиха и нови квартали се появиха. Това искам да попитам за презастрояването. Възможно ли е идея, примерно при застрояване на по-огромна жилищна сграда, самият инвеститор да се задължи да има и детска градина, и ясли на база хората, защото е не-лесно само да строим? Би могло, трудно реализуемо, но според мен по-правилното решение не да се принуждават инвеститорите да поемат тази функция на държавата, в случая на местната власт. Това трябва да си го решават местните органи, Общинския съвет и кмета. Разбира се, като да се изкупи на преференциална цена. Да се изкупуват те, иначе трябваше да влезат в преговори с собствениците на големи количества, големи терени, каквито вече виждаме, че цели комплекси се реализират, да се договарят за изкупуване на части от терените, да се планират и да се правят подробните устройствени планове, като се отреждат парцелите за детски градини, защото и детските градини и училищата не са просто само едни сгради. При тях особеното е, че се изисква да има доста големи открити площи, защото за детските градини, както има така наред групите, всяка група си има съответното помещение с кухнята, с санитарните възли, трябва да има и двор на групата. И ако детската градина е от 6 групи, трябва да има 6 двора. Ако правим училище, трябва да ги има съответните открити спортни площадки и така нататък. Така че това са специфични територии, те не могат, пък и не трябва да са подчини ситуирането им на определени условия. Затова казвам, че те се правят в центъра на кварталите. Идеята е, тъй като това са подрастващите, децата, трябва да могат майките, бабите да ги закарат или да ги прибират, без да пресичат големи пътни артерии, големи буливарди. Това вече тотално не се мисли. Мога ли един уточняващ въпрос да задам по отношение на задълженията и правата на местната власт? Те, да кажем, да не изискват от инвеститорите да влагат допълнителни средства за социална инфраструктура, но когато се дават разрешения за каквито и да било строежи, там да бъдат предвидени тези социални обекти и строителите, инвеститорите да не използват безразсъдно и безразборно целия терен, а да е ясно, че една част от него трябва да бъде използвана с инвестиция от страна на държавата, от страна на местната власт, именно за тази социална инфраструктура. Възможно е, но според мен това бил компромисен вариант. Защото от една страна трудно се договаря такова нещо и се съгласяват инвеститорите, от друга страна все пак бъдещето на тия обекти остава зависимо от интересите на инвеститора. Най-чистата форма е общината да се осигурява, защото както ще договаря с инвеститора той да изпълни и да реализира нещо, така може да договаря просто да се отцепи част от терена, да го но да си остане общинска собственост и терена, и така нареченото УПИ, и инвестицията да си бъде на общината, защото социалната инфраструктура е един от най-важните фактори за развитие на обществото.
тук идва и точно нашата точка, която сме заложили, че общината ще си бъде и възложител и изпълнител. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде, иначе всичко друго да разчитаме на някой, че ще изходи, нали, за добруването на някой друг частни интереси, би било, нали, меко казано, лаишко да го вярваме, че би се случило, затова ще заложим ново предприятие, което е, нали, и сега и тук и хората да чуят с градските инвестиции. Да, което да, както да при инфраструктура пътна, така да детски градини, после да ги поддържа и всичко. Вижте, всяко предприятие голямо, пък едно време това беше задължително, всеки завод си имаше цял отдел капитално строителство. И когато се развива предприятието, фабриката или завода, отдел капитално строителство, оборудван с съответните специалисти и инженери във всички области, електроконструкции, архитекти, се заемаше с задачата, която се поставя от ръководството и решаваше къде ще прави новия цех, как ще прави вътрешно-градски транспорт и така нататък. Общината е едно огромно такова нещо и общината има там едно отделче скромно към главния инженер, но абсолютно недостатъчно, за да и аз ще си позволя да го кажа с според мен компромисна компетентност по отношение на материята, с която трябва да се занимава. Наистина, в общината според мен трябва да има един отдел устройствено планиране отделен, който се занимава с градските планове, които са от важно общинско значение, и един отдел капитално строителство, който се занимава с планирането, реализирането. Това, че в момента се бавят многото и огромни ремонти, които се подхванаха и в момента се реализират, Брезовско шосе, Стамболийски, пробивите, се дължи до голяма степен на слабата подготовка на тия мероприятия от страна на общината. Чувам, разбира се, не познавам, подозирам само това, не познавам в детайли всеки от обектите, какво го спира и защо се бави, но чувам някъде, че проблеми с ВИК-то, пък неизяснени, неразрешени предварително. А за да почнеш едно строителство, има един куп неща, които предварително трябва да бъдат решени, дори преместени, освободени или пък планирани, кога и как в плана. Преди да се направи първата. В това отношение има големи слабости и като се започне строителството, се натъква на... Но вече хората почват да страдат пряко. Но страдат всички, защото това забавене на особено тия обекти, които са по пътната инфраструктура, виждаме се тук какво завежда. Довежда изнервяне, разходи, големи, загуба на време. Всичко трябва да е с визия и за бъдеще. Така би трябвало да бъде и затова според мен структурата на общината трябва да бъде по-различно от това, което в момента бъде. Ще бъде живота. И с ваша помощ. От мен на гилдията. От мен и от цялата гилдия, разбира се, винаги, не само вие, всеки един, който има интерес и желание, бихме помагали, пожелавам ви да имате успехи да... Два частни въпроса. Мога ли да се позова по отношение на социалната инфраструктура? Смятате ли, че има смисъл и ще бъде ли полезно за града, по-точно за онази част от града, при възстановяване на частична или пълно на стадион Пловдив? Аз мога да коментирам, разбира се, по отношение, защото спортните обекти са също част от социалната инфраструктура. Макар че не си падам по футбола. Стадион обслужване. Не, разбира се, но понеже сега футболните отбори имаха голямата шумотевици са на преден план, държавата инвестира в стадион Христо Ботев и се чуда защо не инвестира в чудесния ни стадион Пловдив, чието разширение беше започнато реализацията му по проекти на едни пловдивски колеги архитекти и те така на високо ниво професионалисти, да. Но остана недовършен. Не знам защо не се насочиха средства там, ами на клубни стадиони. Мога ли да попитам допълнително, възможно ли е според вас, от гледна точка на вашата практика, публично-частно партньорство за частично поне възстановяване функционалността на стадион Пловдив в посока инвеститори, т.е. спортни клубове и други подобни, да възстановят за собствена сметка залите,
поне спортните зали, за да има място, да има инфраструктура за различни видове спортове, освен футбол. И същевременно, така да се каже, това да е за сметка на бъдещи вземане на общината, т.е. на наеми за определен срок от време. Т.е. да се намали финансовата тежест за общината, да се сподели между частни инвеститори, спортни клубове и общината. Това може да стане, т.е. частни лица, в смисъл юридически лица, а не общината, да. И дали спортни клубове може да не са въобще в сферата на спорта, може да са инвеститори от други мащаби, но които, да речем, имат интерес да инвестират в спортни съоръжения, не с публично-частно партньорство. Тук други са правилата, тъй като тези обекти са от характера на публичната общинска собственост. Те могат само да бъдат концесионирани. Но концесията е точно формата, която е подходяща. Може да се отдадат на концесия тези обекти, концесионера да инвестира, като разбира се за сметка на наемите и така нататък. И след като приключи концесионния договор и въобще целият концесионен процес, това остава вече като изградена собственост на общината и тя може и по други начини и сама да се организира ползването. Така че възможно е, но по линията на концесия. Да, разбрах. Още един такъв въпрос. Тракарт стана знаково нарицателно име за Пловдив като културен център. Аз лично не одобрявам това, което се направи тогава. То беше представено, макар че Жоро Штрак. Да. Да го кажем. И много инициативен човек. Аз му се радвам, че човек от сферата на изкуството има такава инициативност, но това, което се направи в археологическия подлез, както е правилно да се нарече, подлеза на понеделник пазара, не доведе до това, което беше замислено. Този стъклен търговски обем в проектите, които се представяха, беше представен като нещо прозрачно, ефирно, през него ще се виждат наличните археологии. Не беше такъв визуален ефект. По-скоро само се затвори там една голяма част от подлеза и според мен стои доста агресивно този обем там. Според мен, ако се възстанови подлеза в вида му, в който беше, под грижите на общината, би било. Въобще, там, където има археология, частни интереси не бива да се намесват. Аз за това имам и големи притеснения с непосредствена близост някогашния терен на археологическия музей, който в момента е собственост на Централ, или как беше фирмата на Розенбекс на този. Но е частен. Да. И там се планира на няколко пъти се представят за обсъждане проекти с някакви огромни за това место сгради с преоплътнено с българския бизнес, като прави някаква инвестиция в сграда с идея за наемане или продаване. Не знам защо, но винаги се стреми всичко, дето му е в главата, да го вкара в една сграда. И търговия, и услуги, и жилища, и офиси. Някакъв компот от функции. А колкото по-сложна по отношение на функциите на сграда, толкова по-неудобно, по-трудно се управлява, по-трудно се организира. Всеки вид функция има конкретни изисквания. Като дрехата, не можеш от палто да направиш потник или... Смешен пример, но в инвестициите нашите инвеститори имат този кусур. И един последен частен въпрос за културната инфраструктура, за социалната инфраструктура. Едно от елитните училища на Пловдив с големи традиции и принос за образованието и за славата на града извън границите на България е математическата гимназия. Тя продължава да е сирача. Сме възпитаници на математика. Както и сега ме учи в момента. Така ли? Не искам да фаворизирам, но просто няма друго такова училище, което да е неканено, неприето и вечно отхвърлено. Много ми е болно за това. Разбира се, всички много страдаме и за любимия ни директор Киро, който се отиде скоро. Киро Атанасов. Въпреки неговата инициативност и борбеност, дори той не успя да накара общината да приключи тая тема с терена на математическа гимназия.
Тя, разбира се, като инвестиция трябваше да бъде на държавата, но не пречи общината да се включи. Слабост в управлението. Това решим ли този казус? Решими, разбира се. Няма нерешими въпроси. Точно така искам. Няма нерешими въпрос на компетентност и на воля, политическа и... Да. Така да завършим, че решение винаги има, но трябва да се изхожда от едни по-дълновидни мисли и разсъждения, за да може да не се прави на парче, а да се прави за благото на всички за дълъг период от време.